Искам да разбера дали всички вие ме чуете, за да няма после сърдите, аз не чух, не видях, не разбрах. Там накрая компанията, чуете ли ме? На здраве, искам да ви видя чашките. Вие ме чуете така, в тая зала. Да видя всички, чуете ли ме? Последната маса, на здраве на вас. Момичета? Нямам чаша, защото съм на работа, шефа ми е много лош и не ми дава да пия. Така, започваме тази вечершната благотворителна вечер, подкрепа на ЕМО. Искам да чуя вашите аплодисменти за него, да му дадем кураж. Един млад мъж, благодарение на вашите дарения тази вечер, които, както виждате тук, ще има томбола, ще има много награди, изненади, ще има и търг с различни неща, но тия неща малко по-късно. За вас има подготвена и музикална програма. Ще започнем с най-добрите танцори от оркестър Жатвари, но тъй като те са много, около 25 човека, а мястото просто тук няма как да си изиграят танците, които бяха подготвили за вас, но въпреки всичко и заради вас, и само заради вас, ще изиграят едно право хоро и едно ганкено, мисля, че каза тяхната ръководителка. Така че танцорите ще влязат след малко. Който иска, може да се хване, да танцува с тях, да сложим начало на тази вечершната благотворителна вечер за ЕМО. Дайте всичко от себе си, забавлявайте се, прекарайте се една невероятна вечер тук в бар Грил, приятели. По-нататък ще ви кажа как ще продължи тази вечершното шоу. Слагаме начало на танците, клуб Жатвари и най-добрите танцори сега. Пресне я до меня.
Клуб за народни танци и жетвари, техният ръководител Майя Бардарова и... Има един специален подарък от целия отбор на футболен клуб Добруджа, от цялото ръководство за ЕМО и с пожелание за бързо възстановяване и скоро да те гледаме не на трибуните, а на футболния терен. Благодаря ви. Две капки вода, X-Factor, а може би и по-нагоре някъде в западната стълбица на музикалния цвят. Вашите аплодисменти за Венеса Кънчева, която е само на 8 години и вече е поела пътят на славата нагоре бавно и полека. Искам да чуя вашите аплодисменти за теб, Венеса. Още веднъж заповядай, сцената е твоя. Лъва
тази песен тръгна от Толбукен за голямата сцена на София, нейната последователка на живо днес Парк Грил, приятели. Може да обърка текста, не се смейте, аплодирайте я. Нали няма да се притесняваш? Ей, сега бабката Ивайло намества песничката и ще ти даде един микрофон. Специално за теб, Слънце, кажи на мама да не се притеснява другия път, че ти знаеш текста. Той не е гласът на България 2020
2003 година. Здравейте! За мен е огромна чест да бъда тук сред вас. С тази прекрасна дама се засякохме пред тоалетната и аз я пуснах да мине преди мен. И ето, че сега ме отсрами и замести ме, докато ме няма. Благодаря ти много! Искам да изпея тази песен с огромно вълнение, защото нейното послание е много красиво и е много подходящо за този повод, за мечтателите, и посвещавам тази песен на Емо. Последвах и на този бряг, където аз съм гост без билет. Само за момент да остана зависи от мене. Колко празници аз си заставих, колко делници бързах без сън към безкрая на мечтите си. Колко ще пътувам още, аз не знам, но искам съм там и по пътя на мечтите си падам, ставам, продължавам се натам. И ще бъде все така, и ще бъде все така. Колко ще пътувам още, аз не знам, но пък знам, ще съм там. Колко ще пътувам още, не знам, но пък знам, ще съм там и по пътя на мечтите си падам, ставам, продължавам се натам. И ще бъде все така. Но пък знам, ще съм там и по пътя на мечтите си падам, ставам, продължавам се натам. И ще бъде все така. Благодаря ви много. За мен е огромна чест. Благодаря много. След песен пак ще имате. Left a good job and a syrup, working for the man every now and then. But I never lost one man and a sleeping, worried about the way that things might have been. The wheels keep on turning, down and keep on burning. And we're rolling, rolling, yeah, rolling on the river rolling, rolling, yeah, rolling on the river.
вашите аплодисменти за Венеса. Продължаваме. Тази песен бих искала всички да я пеем заедно, защото е невероятен хит и носи най-ценното послание, а именно, че най-важното нещо е любовта. Благодаря ви много. Хубава вечер желаем на всички.
толкова любов в мен и мисли се още да остане и намирам воля всеки ден. Има хора като теб и мен, ще останем на инат се борим, докато би си дал теб и мен. Но аз сам ще намеря си от теб и небето да достигнем на инат, на инат. Да, знам, силата ще бъде с теб, колко можем да постигнем, колко можем да постигнем. Той е там и ни дава, то ни дава сила, смелост да върви напред. Той е там. Да, знам, ще намерим сила в теб и небето да достигнем, най-напад сме тук. Да, знам, силата ще бъде с теб, колко можем да постигнем, колко можем да постигнем. Колко можем да постигнем, да, ние можем да постигнем. Благодаря. На Инати и Ванеса Кънчева, още веднъж вашите аплодисменти за тях.
искам да ви пожелая за това, че уважихте това мило тържество и тази цел, която се прави в момента. И ви пожелавам живот и здраве, да бъдете винаги такива, каквито си в момента и уважавате това нещо, което се случва. И това аз като негов дядо ще го поздравя с една моя песен, макар че вече съм на 32, на 82. И песента се казва Първом. Пожелавам ви много здраве и да сте живи и здрави. Първом, щом те видя, огън плахнах, изгоря и от тогава до сега где съм, що съм, аз не знам. И ангели си на небето, тана хубост си една, звездани си на небето и богиня сред момите. Кога умра душа моя, ти на гроба мила за утеха на душа ми. Една сълза ти пророни. Всичко хубаво ви желая, да сте живи и здрави. Благодарим. После Валя. Тя ще минава покрай през по-голямата част от тази зала и от тази, за да виждате за какво става на въпрос. Тук пред мен имам списък с всички предмети и тяхната начална цена. Така, за да стане по-лесно с смятането, добър вечер на компанията от Тервел, чест и почитание, само ЦСК. Дано да няма Левскар да ме отцели с нещо. Матч не гледам, дори срещу нас да играят. Така, за да стане по-лесно, предлагам мизата да бъде или 20 или 50 лева. Защото на времето в училище имам 3 по математика и много трудно ще сметна, ако казвате някакви други различни суми или някакви стотинки, които трябва да връщам. Така. Започваме с първия предмет. Икона от Кръстова гора. Колежки, може да се разходиш из тази зала, после да отидеш и при другата. Част на гостите днес. Началната цена е 150 лева. 150 лева начална цена. Който от вас проявява интерес? 400. 400 лева първи път. Ще изчакаме. От тази зала вече има за един път 400 лева първи път. Вили, заповядай в другата зала да видят иконата от Кръстова гора. лева първи път. $400 втори път. 400 лева трети път. 400 и колко? И 20. И 50. 450 лева от зала номер 2. Така ще ги кръстим да е по-лесно. Вие сте едно, те са две. 450 лева, зала номер 2, първи път. Чух ли 500? 450 лева, зала номер 2, икона от Кръстова гора. 500
лева, зала номер 1, първи път. 500 лева, първи път. Всички вие сте с неограничени финансови възможности, това го знам и го вярвам. Така че 500 лева първи път, икона от Кръстова гора, зала номер 1. 500 лева втори път. Никой да не си дига ръката да вика сервитьор, защото ще каже 550. 500 лева трети път. Аплодисменти за господина. Как ще става само с... Предполагам, че вие може да ги нареждаш тук, после да си ги вземат на излизане или не знам, защото няма да е много удобно да стоят по масите. Така, 500 лева, първият предмет е продаден, зала номер 1. Колко карата са диамантите не се уточнява, но са 2. Първоначална цена 80 лева за двата. Диамантени гоблени 80 лева първа цена. Първа цена, първа зала. Моята колежка пътува вече към зала номер 2. Диамантени гоблени, 2 броя, първоначална цена 80 лева. Дядо Ангел не можах да разбера, обяснява нещо или казва това какво е? Не разбрах. Дядо не се дига ръцете, че ти отиде пенсията. 80 лева, диамантени гоблени, зала номер 2. Така, явно никой за сега не проявява интерес към тях. Или ще те помоля да ги оставиш, да вземеш предмет номер 3. А той е картина на цветя. Картина на цветя, начална цена 200 лева. Картина на цветя, сега ще мине през зала номер 1. Другия път ще тръгнеш от другата зала, за да не се сърдят. Така ще ги редуваме. Зала номер 1, зала номер 2. Картина на цветя, начална цена 200 лева. Ето и на вниманието на всички, които са в зала номер 2. Картина на цветя и начална цена 200 лева. Продължаваме с предмет номер 3, вие може да я оставиш. По-точно предмет номер 4, извинявам се, за което сега ще почнеш от зала номер 2. Албум на Христо Стоичков. Предполагам, може би е с автограф. Мини през зала номер 2 първо. Албум на Христо Стоичков, начална цена 200 лева. Всички футболисти, които са фенове на Ицо, имат уникалния шанс да се вземат неговият албум за скромната цена от 200 български лева. Стоичков мина през зала номер 2, сега е зала номер 1.
със следващата картина, която също е диамантен гоблен, икона. Начална цена 80 лева. Диамантен гоблен, икона, начална цена 80 лева. 80 лева първи път. Момент, идва и след малко и при вас. Вие от зала номер 1 проявявате интерес. Колко каза? 100 или 130? Предмет номер 6. Тениска на ЦСК с автограф. Гледам сега има ли ЦСК-ри. Тениска на ЦСК с автограф. Начална цена 150 лева. 300 лева. Кой каза 300 лева? $300 кой каза? Първи път. Или 300 лева, добре, мини и през зала номер 2, 300 лева първи път. Ще изчакаме и следващите, които евентуално може да играят за тази тениска. 300 лева втори път. 300 лева за Бате Иван. Опа, Бате Иване, изчакай, извинявай. Последния момент, зала номер 2, кой дигна ръката? 300 и колко? 350 лева, първи път. Бати Иване, чух ли 400? 350 лева, зала номер 2, втори път. Бати Иван ще играе за нещо друго. Явно няма да му стане тениската. 350 лева, трети път продадена на господина с черната тениска. Така. Следващия предмет, номер 7. Картина на Пума. Картина на Пума. Начална цена 200 лева. Сега ми ни представя за напър. Благодаря ти. Картина на Пума. Начална цена 200 лева. Пумата вече е в зала номер 1. Има ли вече желаещи? 200 лева първи път. Кой е да се вдигне ръката? За Бате Наско. 200 лева първи път. 200 лева втори път. 200 лева. Каза ли някой нещо? Вие си казвате на здраве. 200 лева трети път. Наско, честито. Така, картината на Пума е продадена. 8 предмет. Торта Кристи. Не разрушим преди да сме и долу.
Тортата е истинска, не е бутафорна. Става за ядене. Начална цена 100 лева. Ако някой има скоро рожден ден, сега е момента да си поръча торта. Зал номер 1, торта Кристи, 100 лева. Тортата пристига и в зала номер 2. Торта Кристи. 150 лева за децата да се 150 лева торта Кристи за всички деца. Специално за вас деца. Сега Вили ще бъде вътре в кухнята да ви я нарежат. Искам всички деца да и се обадите, да кажете колко броя сте. 150 лева торта Кристи продадена. Да, и ако евентуално някоя дама е малко бременна, ще отрежем парче и за нея, за да ни се надуе ухото. Така. 9-ти предмет. Диамантен гоблен икона. Още един диамантен гоблен. Икона. Начална цена 80 лева. Имаме вече 100 лева за диамантеният гоблен. Мини и през зала номер 2. Диамантеният гоблен вече е първа цена 100 лева. Диамантен гоблен 100 лева втори път. 100 лева трети път. Продаден. Не знам на... Да, на господина. Точно него. Така. Десети предмет. Кошница за смезета. Начална цена 150 лева. Мини първо през зала на кошница с мезета, не нарязани, вакуумирани, до нова година със сигурност ще издържат. Първоначална цена 150 лева. Заедно с кошницата. Кошницата пристига в зала номер 1. Или малко по-полека, за да мога да сметна долу-горе един суджук, ако е 7-8 лева, дали ще се избие. Колко броя суджуци? Ами, сега ще кажа за ценителите на луканката, коя е фирмата производител. Евентуално това може да заинтересува някой от гостите днес. Кошница с мезета, производителът е 150 лева първи път. Това какво значи? Даваш ли 200? 150 даваха? Даваха? Ти си или 70 или 200? 170. 170 лева първи път,
170 лева. Втори път 170 лева. Трети път продадена е кошницата. Ако върнете кошницата, 2 лева после назад ви връщате. Шегувам се. Така, следващи 11 предмет. Гоблен с коне. Гоблен с коне, нощем с белите коне. Да, бял и кафят кон. Гоблен. Да, парите, извиняйте. Кое проявяваше интерес? 100 лева. Първоначална цена. Мая, една секунда само да мине през зала номер 1. Гоблен с коне, 100 лева първа цена. Вече има желаеща да я купи. Заповядай в зала номер 2. Майя прояви интерес, може да я покажеш специално после на нея. Тя отвежда расови коне и ходи редовно по състезания. 100 лева първи път. 100 лева втори път. 100 лева трети път. Майя, честито. Така. 12 предмет. Тениска на Левски от 1968 година. Предполагам, че е изправно. Чисто ново, 68 година. Явно или е цялата в нафталин. С номер 9. Който и да е носил тениската от 68 година, начална цена 150 лева. Редно е сега някой ЦСК да я купи и да си я носи със здраве. Тениска на Левски, 1968 година, 150 лева, начална цена. Значи тениската 150 лева първи път. Зала номер 2. Има вече желаящ да я облече. Колко? 100 200 лева. Зала номер 2, 200 лева първи път. Искате ли да погледна кой номер е тениската, евентуално за желаящата? Вили, погледни кой номер е. Хикс, XL, отзад трябва да пише. Не пише ли? XL. Значи тениската е XL. 200 лева първи път. Зала номер 2. 200 лева втори път. 200 лева трети път. Продадена е там на господина с очилата. Предмет номер 13. Картина, образ. Картина, образ. Лице, по-скоро. Картина, образ или лице. Начална цена 100 лева.
към зала номер 2. Първоначална цена 100 лева. Така, 14 номер. Топка на Христо Стоичков с личен автограф. Начална цена 150 лева. Вземаш ли? Твоя е. Добре. Топка на Христо Стоичков с личен автограф. С печат и с личен автограф от Ицо 150 лева. Топката минава през зала номер 1. Идва към вас след малко. Или зала номер 2 проявява интерес. Ето тая първата маса тук. Топка на Христо Стоичков, личен автограф и подпис 150 лева първи път. И 70 или 200? 200 лева. 200 лева първи път. 200 и колко? 250 първи път. Зала номер 2, 250 лева първи път. 300 лева, зала номер 1, първи път. Каза ли някой 320? 250? 400? 300 лева втори път. 300 лева трети път продадена. Ето ми господина. Човека с неограничена финансова възможност след матча ще се нареже луканка и ще седне пред телевизора да гледа примерно художествена гимнастика. Железен. И последният предмет от днешния търг, това е картина на Апостол Васил Левски. Начална цена 200 лева. Картина на Васил Левски за 200 лева. Има ли вече желаещи? 200 лева първи път. Картина на Апостола. Кой? Наско ли? 200 лева първи път. Зала номер 1. Поменете. Зала номер 2. 200 лева от зала номер 1 вече за тая картина. 250 лева. Зала номер 1. 300. Зала номер 2. 300 лева първи път. Зала номер 2. Някой каза ли 320? 320 лева. Зала номер 1 първи път. Чакаме. 320 лева първи път. 320 лева. Втори път. 320 лева трети път продадена. Ето на там. Опа, извинете. 340 и 70 и 50. Добре, 350 лева. Зала номер 2 първи път. 370 лева. Зала номер 1.
Каза ли 400? 400, зала номер 2. Зала номер 2, 400 лева първи път. Едно повече сте. Те са по-малко. 400 лева първи път, зала номер 2. 400 лева втори път. 420 лева, зала номер 1. Зала номер 2, предавате ли се? 420 лева. Чук ли 50? Красо, що се смееш? Нямаш 450 лева ли? Вай. Къде отива тази държава? 420 лева втори път. Продадена, честито. Това беше и последният 15-ти предмет. На тия две поставки, които са с формата на елхичка, за тези от вас, които си купиха картини, началната цена е 20 лева на поставка. Ако някой от вас проявява интерес, така както ги видяхте подпрени тук, може да бъдат и на вашата библиотека или на нощното шкафче или на някакъв по-голям скрин. 20 лева първоначална цена, специално за тези 20 лева. За една или за две? Една, 20 лева били, има вече желаеща дама за едната елхичка. 20 лева първи път. Сега ще мине и през зала номер 2. Елхичките са две. Ако някой ги вземе и двете, промоция правим 35 лева. Ето ги елхичките. Уникален шанс да подпрете своята картина. Зала номер 1 вече има дадени 20 лева за едната. 20 лева втори път. И двете за 35 лева. Ето там е дамата. Там, като тръгнеш го. За темо дамата, 35 лева с промоцията. Честито. Така, благодаря ви. След една-две песни слагаме начало на томболата. През това време моята колежка ще мине покрай още веднъж с билетчетата. Евентуално някой може да е размислил колкото повече билетчета. Повече за най-добре. Крайна сметка се гласира. И 6, и 7, и 8 деца да има. В ръка на мерцата, които си купихте преди в началото на вечерта. Така. Ванеса, ще те помоля без да гледаш в кошечката, гледай някъде натам и стегли първият печеливш. Първият номер, ето приготви подаръка. Първият номер е 378. 378. Тостер за билийки утре сутринта с края масло. Ванеса, отново без да гледаш. Вторият печеливш е номер 119. 119 номер. Майя, получаваш грил чак от Германия. Утре сутринта сме у вас на сандвичи. Така. Третият подарък. Каничка за вода, евентуално ако на някой му изгори бойлера. И тази каничка отива при номер 108. 108 номер. Кой е? Ти ще правиш чай, Майя е сандвич. Блендер за плодове, зеленчуци и други такива чуци. Отива при номер 386. 386 номер. Ако го няма, продължаваме да теглим, докато изтеглим човек, който е тук с 386 номер.
Най-вероятно си е тръгнал. Така, теглим следващия печеливш. Blender Elite. Номер 487. 487. 487. Госпожата от зала номер 2. Така, предпоследната голяма награда, това е кафеварка Експресо Арлансън. Отива при номер 380. 380 номер. Ема най-хубавите подаръци ти ги печелиш просто след вечерта да научиш как спа. И голямата награда е телевизор Crown 32 инча, работещ, предполагам, с всички видове ходове, отива при номер 63. 63 номер. Зала номер 2. Ето го и печелившият на голямата награда днес. Със здраве да си го гледаш, ако не почерпиш да падне от стената дома. Да, 63 номер. Така, това беше и томболата за тази вечер. Наско, който купи картината на тигъра, я пуска втори път на търг. Наско, тук ли си? Нали така беше? Да кажа, 400 лева първа цена. Наско, който е спечели, 400 лева първа цена. Така се правило. Така казвам и аз. Преди да продължим с танците, искам да ви кажа кои са дарителите на днешното събиране тук в бар Грил Приятели. А това са именно винарна Свищов, сладкарница Кристи, сладкарница Койчев, хлебопекарна Стефаново и Георги Димитров, борса за плодове Калчо, борса за месо и колбаси Пролет, Йорданка Атанасова и бар Грил Приятели в лицето на Даниела Енева. Томболата беше организирана с любезното съдействие на семейство Огневи. С вас бяха и клуб за народни танци Жатвари, Ванеса Кънчева, Димитрина Германова, българилци, те се заминаха, и ние DJ Team BG, аз съм DJ Монти, заедно с моят колега DJ Романа Паса. Бар Грил Приятели, най-доброто, което може да си позволите за всеки ваш повод и празник. Бар Грил Приятели Добрич, винаги сте добре дошли, работи и в неделя, даже и на нова година ще работи. DJ ще е моят колега. Ако ви е харесал и ако е допаднал, заповядайте. Не стреляйте по оркестъра толкова може.